Здравейте, драги приятели, скъпи привърженици на forsales.bg. Както винаги, аз съм Илиан Маринов и днес ви нося една нова джаджа. Смарт часовник, но не е обикновен смарт часовник. Той е доста специален, така да се каже, за деца или за по-възрастни хора. Но сега ще разберете какво точно имам предвид. Най-често смарт-часовниците, които ви показваме, са стандартни. Изброят крачки, показват кой звъни и така нататък. Това, което днес ви нося, е смарт-часовник, който има малко по-специални функции. Защо казах в началото на видеото, че е по-скоро за деца или за възрастни хора? Веднага ви показвам. Първо да ви покажа часовника и аксесуарите му, и след това ще ви обясня всъщност. Имаме часовника, имаме книжка с юзер меню, апликация за сваляне, така. Добре, чудесно. Имаме пликче с две миниатюрни болчета. Имаме отверка за миниатюрни болчета. Имаме пинсета. Имаме нещо като малка шпатулка. Имаме и кабел за зареждане, USB кабел, който работи, както повечето смартфони, чрез магнит. Ето, доближаваме, кликва. Между другото, е един от най-здравите, които съм виждал до сега. По принцип много лесно се завъртат, изплъзват и така нататък. Този прилепва много добре. Но каква е идеята на този часовник? Идеята е, ако вие сте родител, примерно, детето ви тръгва първи клас на училище и се притеснявате, всичко наред ли ще бъде. Нещо страшно, опасно може да се случи. Подарявате този смарт часовник на вашето дете. И какво можете да правите от него? Значи първо, вие можете да му сложите SIM карта. Да, буквално SIM карта можете да му сложите. Защото този смарт часовник е с Android операционна система. Слагате часовника на детето, което много ще го хареса със сигурност, защото изглежда футуристично, на всичко отгоре има много функции. И както вече казах, това е Android операционна система. Значи, какво има? Има часовник. Ама разбира се, че има часовник. Показва часа. Както и да е. Има и патенци долу. Разбира се, имаме няколко стилове за часовника, от които можем да си изберем. Голяма работа, нали? Имаме доста по-готино изглеждащи, по-футуристично изглеждащи, няма нужда да е, както казах, задължително детски. Това са си най-стандартните неща. Аз искам да ви покажа по-сложните. Когато натиснем тъчскрине, важно да се каже, имаме меню, в което имаме контакти. Ако вляза вътре, няма никой, защото не съм го синхронизирал с нищо. Имаме няколко апликации инсталирани за комуникация, като WeChat, WhatsApp и Line. Имаме телефон. Буквално имаме да набираме номер или да се обадим на някой познат телефон, защото имаме и friends, приятели. Може да се говори директно от часовника, да се води разговор. Може да се води и видеоразговор, защото има камера. Сега ще ви покажа камерата. Има директно бутон за видеокол, видеоразговор. Сега ще ви покажа камерата. Ето, можете да направите снимка, можете да водите и видеоразговори. Имате галерия със снимки, настройки. Да, брои крачки. Добре, брои крачки. QR кодове за конфигурация, как да го свържете с телефона и така нататък. Google Translate, директно инсталиран. Значи във всяка една ситуация можете да си преведете нещо. Много яко. Наистина това според мен е много яка функция. Както казах, WhatsApp и Line. Имайки SIM карта вътре, вие можете да конфигурирате която и да е от тези апликации за чат. Чрез тях можете да комуникирате с детето си. Можете да му пишете, да му звъните, можете да му звъните по телефона, можете да си изпращате снимки. Другото нещо, има вграден GPS. При повечето смартфони, когато имаме GPS, всъщност той много рядко е в самия, извинявайте, не смартфони, смарт-часовници. Много рядко самия смарт-часовник има GPS. Това е много рядко и са по-скъпи. По принцип, смарт-часовникът, тъй като е свързан с Bluetooth към телефона, използва GPS на телефона, за да разбере къде е. Но тъй като този часовник не е необходимо да бъде свързан по някакъв начин с телефон, а той изпълнява функцията на телефон, има истински GPS интегриран. В същото време, когато има GPS плюс SIM карта за данни, а между другото има и Wi-Fi, в смисъл не просто Bluetooth, Wi-Fi, така че като си е вкъщи детето, да си бъде свързан с Wi-Fi. Тук се получава съобщения, чатове, не съм сигурен какво друго можем да му инсталираме, но може би можем да инсталираме повече неща. Със сигурност е Android операционна система. Тук имаме апликацията C-Tracker на телефона, чрез която, когато се регистрираме за едно голямо меню, и то ни позволява, ако телефонът е свързан с SIM карта, позволява да виждаме къде се... Защо казвам всеки път телефона? Часовника, ако е с SIM карта, позволява да наблюдаваме къде е по GPS и какво друго.
Remote камера означава отдалечена камера. Можем да виждаме какво се случва, къде е. Чат, история, кой къде е ходил, програма, видеочат, карта, къде се намира в момента, аларми, съобщения, намиране на устройството, да намериш телефона, ако случайно си го загубил. Да, да, да. И казва, I'm here, тук съм, добре, мерси. И настройки на целия часовник. Wi-Fi, езици, всякакви настройки. Това не е всичко. Изчакайте, това не е всичко. Спестяване на батерия през нощта, естествено. Деактивиране. От тук, вие като родител, можете да го деактивирате по време на час. Защото детето си има апликация за програмата, училищната програма. Значи въвежда си, от телефона можете да въведете за по-лесно, въвеждате училищната програма. И когато е в час, да не може да си базика телефона и да си играе с него. Супер логично. Но има SOS бутон. Ето тук, това е SOS бутон. При натискане, детето ви може да ви извести, че нещо се случва, нещо опасно се случва. Може да се загубил, може нещо някой да му е направил. Има SOS бутон, специално за това. Вие получавате нотификация на телефона, с естествено всичко необходимо, за да го намерите. И разбира се, това не е всичко. Нека продължа още малко. Колко често да апдейтва локацията? SMS известяване. Family member. Това е кой какъв е, смисъл такъв, дали вие сте баща на дъщеря си или сте майка на сина си. Това може да се настройва. От тук въвеждате телефонните номера, които да са в часовника, за да може да се обажда, примерно, на бащата, на майката, на бабата, на дядото, на брата, на сестра му. И то е много лесно да може да се обажда. Езици. Няма български. Само че едно детенце в момента не му трябва дори език, за да се оправи с технологии, така че не се преснявайте за това. Има английски, руски и всякакви такива. Можете от тук да активирате или деактивирате GPS-а. Да активирате или деактивирате обаждането към непознати номера. В смисъл детето да избира номера. Можете да настроите и периметър на карта, където е окей да бъде детето. Например, от този до този час е окей да бъде в училище. И на, да речем, 200 метра от училище, за да си купи сандвич. Ако отиде по-далеч от 200 метра, да се включи аларма. И вие да можете да разберете на момента. Детето ви прави ли нещо нередно, или някой го е завлякал на някъде. В смисъл, това са гадни неща, за които човек може да мисли, но понякога е добре да имаме някакво ниво на сигурност. От тук можем от разстояние да го рестартираме, да го ресетнем. Да го рестартираме означава да се изключи и да се включи. Да го изключим, просто да се изключи, и да го ресетнем в случай, че някой го открадне този часовник от детенцето, за да няма достъп до разни информации и така нататък, можем от разстояние да го ресетнем. Това са нещата, които прави. Добре, има и още. Чакайте да покажа една много готина функция. Вярвам, че ще ви е интересна. Да, точно така. Имаме си и фенерче. Буквално детенцето може да се свети така, за да си отключи входната врата или каквото там трябва да направи в тъмното. Искам да ви кажа, че това да, предвидено е за деца по принцип, но не само. Предвидено е и за възрастни хора. Ако имате възрастни родители или баби и дядовци, може би сте наясно, че те понякога стават леко опасни. Могат да тръгнат някъде, имат проблеми с паметта някой, могат да се загубят, могат да решат да направят някоя простотия. Защо да не му сложите часовник, на който можете да му настроите големи цифри, така че наистина да вижда часа, но реално да наблюдавате този човек и при нужда някой да може да му помогне. Не веднъж се е случвало възрастен човек да се загуби, да тръгне някъде, да изчезне, да го търсят и така нататък. Така че, да обобщим много набързо. Видеоразговори, гласов чат, гласови съобщения, история по GPS, електронна ориентация за посоката, прецизна локация, SOS аларма, двустранна комуникация и HD камера. Всичко това в един уж детски часовник, забавен, готин, на който ще се зарадва всяко дете. Аз си представям деца първи, втори клас, които, както вече казах, се притеснявате всичко наред ли с тях. Къде са? Там, където очаквате да бъдат ли са? Най ми харесва това, че работи. Значи, вие не можете по погрешка да го включите да се зарежда обратно. Работи с магнит, както всички други часовници, смарт часовници, но на този приляга много добре. Няма функции като мерене на кръвно и подобни неща, но този часовник изглежда масивен, много добре защитен. Опцията да му се сложи SIM карта е брутална, защото по този начин няма нужда да купувате телефон на детето си, защото това е проблем за сигурността. Ако му вземат телефона, примерно, вие губите цялата връзка с този часовник. Ако то е само часовник, хем не му купувате телефон, хем не прави глупости, хем пък постоянно знаете къде е. И всички останали опции и функции, които ви изредих. Часовник иначе изглежда много качествено
сглобен и създаден. Каишката е гумена, но не от най-меките, изглежда много, много стабилна. Вижте колко е пълно. Не мисля, че това нещо някак си лесно ще се скъса или щупи. Изглежда много стабилно. Да, малко е обемист часовника като за дете, но пък детето вярвам, че ще се изкефи супер много на такова нещо. Ако се питате за какво са другите инструментчета, те са за поставяне и премахване на SIM картата. Ако аз сега отворя този порт отстрани, ще мога да ви покажа слота за, мисля, че е микро SIM или нано SIM карта. А това, между другото, като отидете при вашия мобилен оператор и решите да поискате карта, вие си казвате каква карта искате и те ви дават такава. Да, нано SIM карта. Ето тук вътре се слага. Въпросът е, че с тази шпатулка всъщност можем да я натиснем, за да кликне и да остане вътре, и също така да я натиснем, за да излезе навън. Така че това е също като съображение за сигурност, за да не може някой просто така да я извади или пък каквото му хрумне да направи. Като цяло, този часовник ме впечатлява с това, че е перфектно обмислен. Не само обмислен, не съм срещнал никакъв проблем, никакъв бък при него, ето затваря му и болчетата. Никакъв бък, апликацията работи добре, единственото е, че няма SIM карта, защото не съм го сложил. Но си има Wi-Fi, свързах се с Wi-Fi, работи нормално, като инструмент, като нещо за сигурност. Както вече казах, има различни стилове на самия часовник, които можем да направим по-детски или по-като за възрастни. Не е най-стандартното нещо, което възрастен човек да носи, в смисъл на средна възраст. По-скоро или наистина възрастен човек, 60, 70, 80 годишен, или дете, първи, втори, трети, четвърти, пети клас, винаги е хубаво да знаем какво се случва. Има всякакви странни случаи, странни хора в днешно време, по-добре е да имате някакво ниво на сигурност с детето си. Аз лично не бих рискувал с такова нещо. Така че, драги приятели, ако този продукт ви се е сторил интересен, това, което мога да ви препоръчам е да кликнете на линка, който ви оставям в описанието под видеото. Той ще ви отведе в страницата с този продукт в нашия уебсайт forsales.bg. Там можете да разгледате всякакви технически характеристики в пълни детайли и да решите дали ви харесва или не ви харесва. Имайте предвид обаче, че предлагаме няколко такива модела за деца направени, но според мен лично от всички, които съм тествал, този ми изглежда най-стабилен, най-добре работещ и с най-много функции, което за мен е най-големия плюс. Ако сте нови обаче в канала и ви интересува в бъдеще, да можете да виждате такива продукти, новости, всичко, което получаваме от чужбина, можете да се абонирате за канала, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да не пропуснете нито едно от нашите следващи видеа, защото, както виждате, те са интересни. Аз, Милян Маринов, ще се видим съвсем скоро в следващото видео и до нови срещи, приятели! Чао!